السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Много пъти такива неща ви разказвам, които увеличават вярата ви, които хората сами разказваха как те приеха Ахмадия джамаат или след когато те приеха Ахмадия джамаат, техните опити за духовността и развитие и за благословите на Бога, който той е словил на джамата и който се разказва за развитието и твърдостта на вярата на членовете на джамата. Много хора разказват тези неща, че такива случки, разкази да ни разказвате много пъти, че те са интересни неща и нашите деца също се обръщат внимание към тези случки за младите хора. Те увеличават духовността и доброта. И също нашето състояние ние имаме развитие. И ние поправим нашите неща и така се обръщаме внимание към добрините. Някои ахмадите, които са родени ахмади, те пишат, че новите ахмади, това състои положението на тяхната вяра и връзка с Бога. Ние се срамуваме, гледайки това, и се обръщаме внимание към това, че ние също да имаме развитие в вярата си. И така и някои нови ахмади, те казват, че чрез тези случки нашата вяра увеличава и става твърда, но също с това има и такива хора в западните държави, които живеят, или такива хора, които мислят, че те са много грамотни и имат развитие. Те са от Пакистан, но те толкова станаха светските хора или материалните хора, или толкова те са в материалните неща, те не се обръщат внимание към Бога. Или няма такава намерение за да се обръщат към Бога, както един ахмади трябва да се обръща. И който е правото на Бога и който вярва в обещания Масия алейхиссалату вассалам, и онзи, който е прави неговия бейт, то е задължително за него. То е да се обръща внимание за правото на Бога и на онзи джамаат, който Бог е направил,
И ако се обръщат малко внимание, но толкова малко внимание, което е нищожно. Задълженията за вярата, те не се обръщат внимание към тях. Да поправят религията си, не мислят или много малко мислят. Такива хора. Тези неща, които новите Ахмади разказват, или такива случки, които в различните начини дават развитие в духовността, слушайки тези неща, тези хора обвиняват за тези неща, че тези случки, които за байт, за развитието на вярата, което има, те са само в Африка или в Арабия. Защо са само с азийските хора? Онези хора, които живеят в Европа, защо с тях няма такава нещо? Защо тези хора не могат да напътстват към правия път чрез сънищата? Защо те не се обръщат внимание към религията? Защо те нямат опити в духовността? Най-първо е това, че онези, които живеят в Европа, да се обръщат към религията. На тях също Бог дава знаци. И Бог от себе си дава им развитие в тяхната вяра. В Великобритания много нови Ахмади са такива. Или хората, които живеят тук, локални хора, местни хора, които правиха байт от много дълго време. Всеки ден тяхната вера става по-твърда, които са нови Ахмади или които са по-малко време влязоха в Ахмадия джамат. Те имат такива опити, които са като чудеса. Чрез тях те имат по-твърда вяра в Бога и така тяхната вяра увеличава. Истината за джамата става ясно за тях и с преданността имат връзка с халифат. И те са мъже и жени и млади. Те разказват своите случки в събранията на жените, мъжете и ансар. В МТА също разказват. Те са много така са твърди случки хубави. Онези хора, които живеят в Европа, онези, които се обръщат внимание към религията, Бог на тях показва знаци, показва им истината за джамат, Ахмадия джамат. И има и такива хора, които не приемат Ахмадия джамат, но за исляма, че това е велика религия, Бог им показва тези неща чрез Ахмадия. Има много такива случки, които след своите визити, които правя и след събранията разказвам, но най-важно нещо, което трябва да помним, то е, че Бог напътства на онзи, който отива към Бога. Ако един човек само върши светските неща и не се обръща внимание към Бога, той няма никаква връзка с религията и с Бога, който е готов да разрушава своя следващия живот. Те са онези хора, към които Бог също не се обръща. Те не могат да получават напътствие. И историята на пророците ни показва, че онези, които се обръщат към религията, внимание, и приемат религията, те са онези хора, които са бедни и слаби. Обикновено, които са бедни, те имат търпение,
те нямат търпение да отиват към Бога. Те винаги опитват да имат връзка с Бога. Светските хора и силни хора това казват, което Бог също е разказал в Корана, че вие сте нищожни. Те казват на пророците, че вие сте нищожни, че които приемат на пророците са бедни и слаби хора. И светските хора, те са гордиви хора. Заради светските неща, те нямат време да се обръщат внимание към религията. И повече в Европа те не вярват в Бога. И тези развитите западни хора, когато те не се обръщат внимание към Бога, тогава Бог също не се обръща внимание към тях, да им напътства. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, заради тези светските хора казва, че в сура главата Ал-Аср Бог на неверниците и за вярващите показва техните примери. Невярващите живеят като животните, които само ядат и пият и за секс няма друг интерес с другите неща. Като животните само пият и ядат. Но вижте, той казва, една крава яде, но когато има време да работи, тогава той седне. Тогава в старото време за орат земята там използваха таки и животни. Когато да орат земята, тогава да седне и само да яде. Какво резултат ще има? Че земеделец ще продава на него да колят. И така и онези хора, които не подчинява заповедите на Бога и не обръща внимание към заповедите на Бога и прекарва своя живот в греховете, Бог казва, че моя Бог не се обръща внимание към вас, ако не се молите на Него. И Бог се обръща към тях, които се навеждат пред Него и се молят за Него за напътствие. Обещания Масия алейхиссалату вассалам и казва повече, че истина е много силно нещо. Освен това, човек не може да поправи делата си. Бог не изоставя традицията си и човек не изоставя пътя си. И затова каза, онзи, който бъдейки в Бога, работи на него на Бог напътства. И онези, които питват и имат това търпение и винаги имат болка да получава своя Бог и питват да имат връзка с Бог, те са напътствани. Тяхната вяра е повече вяра твърда става и имат развитие. Заради техните някои добрини Бог ги благослови и ги напътства към правия път. За това тези случаи, които разказваме, те са на тези хора, които опитват как да бъдат напътствани. И има и такива хора, на които Бог благослови заради техните добрини. И Бог така напътства на тях към правия път.
в преданността да имат развитие. Ими такива примери се събрах. От Буркина Фасо Амир Сахиб пише в едно село нашия местен мисионер отиде за проповед. След проповед, когато искал бейт, тогава само една жена правила бейт. И мисионер каза на хората на село, тук има 15 км нашия джамия. Ако някой иска повече информация, вие може да идвате там. И там има и петична молитва. Тази жена правила бейт. Моллам Сахиб каза, че заради дъжда в село и в джамията там има една река. И заради дъжда това става пълен. Реката става пълна. Когато тия правила бейт и всеки петък тия вземайки своя келим за молитвата, тия отиваше в джамия. И заради тази река, гледайки тази пълна река, там тия сложеше келима и казваше, че аз се молих намаз, петична молитва с Ахмадите, защото аз имам това намерение. След един месец, когато беше малка вода в река, тя дошла в джамията и каза всичките неща. Това беше нейната преданост, когато тя разказала тази случка. Мисионер пак отиде в същото село и той каза, че вижте тази стара жена, която тя търсеше истината, тя приела истината, как Бог благослови на нея. И така ти дала жертва. Всеки петък тя отишла до реката и седейки там се молила и се връща обратно към дома си. Но това е нейната преданост. Когато нашия мисионер разказа тази случка, другите хора, които бяха там, гледайки тази преданост на тази жена, които бяха роднини на нея, 30 хора там правиха бейт. Така Бог напътства на тях към правия път. Има и такива хора, които чрез сънищата стават Ахмади. От Франс една жена, госпожа Асия, тя правила бейт. Тя казва, че аз за това разказвам, че как правих бейт, че може би че вие да се радвате от мен и да приемете в Мубарак джамаат на мен. Тя каза, че търсих някои канали по телевизия и гледах Ал-Хаварун Мубашир по МТА. Там хора говориха за смъртта на Исус. И там с много добър начин те говориха помежду си и разказваха много добри неща. И се чудвах. Преди няколко дни в съня гледах, че аз мога да нападна щеше да нападна в една кладенец и взех на кладенеца и гледах 3 бели пътици. Аз не знаех кои са тези пътици. Тези пътици опитват да ми пазят. В началото не можах да мисля, но след това разбрах, че те са 3 тези хора, които са като пътици. И в началото не знаех, че основателят на този джамаат каза, че той е обещания Масия и Махди. Но след това особено книгите на обещания Масия алейхиссалату вассалам ги четох, където не четох освен исляма и в неговото същество за исляма, за мусулманите, за пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, че той защитавал,
че така той е дал отговор на враговете на исляма чрез тези книги. Тогава се молих на Бога. След 2 дни една приятелка каза, че тия гледала в съня, че аз и тия, че отиваме в дома на свекърва и там гледам една стая, където има светлина. Тя каза, тази светлина е хубава, аз така ще остана. От тази съня мислех, че трябва да влизаме в джамата и така тя правила бейт. Чрез Амтия, една друга жена от Турция, Амира Сайба каза, че аз разказвам за своя бейт. 2010 година аз се познах с джамата и участвах в джамата. Аз гледах, че моя съпруг гледа Амтия и аз също започнах да гледам. И когато той нямаше в дома, аз гледах Амтия. Моя съпруг казваше на мен, че с спокойствие да прави бейт. Тя каза, че аз не мога да вземам това задължение. Аз имам голямо семейство, много задължения има. И след това гледах филма за Даджал. И тези неща бяха много правилни неща. И повече Амтия гледах. И гледайки програмата Алвар Умари, и винаги се пазвах молитвата Тахаджуд. И един път Абдул Кадир Оде отиде там и аз правих бейт. И моята снаха и дъщерите също правиха бейт. И ние казвахме, че това е истинския ислям. Тя каза, че аз в деня, когато правих бейт, аз гледах в съня, че рецитирам сура Каф. Това означава, че Бог ще ни пази от Даджаля и аз ще стана от помощниците на баща на Месия алейхи салам. Благодарен съм на Бога, че той ни е дал твърда вяра. И така хората пишат тези случки. И тя казва, че да се молите за нея. За новите джамати има случки, че как Бог прави новите джамати. Абдул Кудус мисионер от Бенен написал, че мисионер Закария отиде за проповед в едно село. Там един приятел каза, всичките хора отидоха от село за работа. Вие елате в петък, хората ще идват. Пак той отново отиде там в петък. Влизайки в джамия, той е направил 2 ракат навафил. И така той започна да проповядва. И той е тълкувал сура Фатиха и каза, че има Мехди е дошъл. И хората казваха Аллаху Акбар. Когато свърши неговия реч, тогава президент за комисия за джамия, той каза, че аз съм роден мусулманин. Но досега не слушах тълкуването на главата Фатиха така. Ако това е учението на джамат Ахмадия, тогава казвам мубарек на всичките, ние приемаме този джамат. И така с ходжа всичките хора на тази организация на мусулманите приеха Ахмадия джамат и така там започва работата на джамата. Той казва, че ходжа каза беше против на джамат Ахмадия. Молви се обади на нашия мисионер, че да не отново да идваш в село и в джамия. И когато нашия мисионер пак отиде там за събранието и каза на младите да се идват в събранието, този ходжа спира на младите, но новите Ахмади младите ходам отказваха на ходжа и всичките участваха в събранието. И така дава унижение на противниците ходжи и дава развитие на джамат Ахмадия. В новите джамати има една случка, която е регионал Аруша.
Амир Сайб пише, с благословението на Бога има в една новия регион Ахмадия джамат, в едно село, където нямаше Ахмади. Там много пъти отидохме и раздадохме брошури и така и вестниците, книгите раздадохме и в резултат на това с благословението на Бога, а не само нови Ахмади станаха там, също имат един джамат там. И с благословението на джамия сега купим една земя за джамията и хората сами готвят тухлите за джамията. Но с това има враждебността от другите мусулмани, противниците на джамата. Те обвиняват на джамата и пасуват на джамата. Те казват, че ние с позволението на държавата отидохме да говорим с на мусулманите и казахме на сунни мусулмани, елате да говорим за религията. И както имаше програма, имаше този разговор. Много нехамадите участваха там, но няма никой ходжа от сунните дойде там и хората на село знаеха, че молвите само дават раздор. Те нямат нищо друго. Бог напътства с различните начини на хората, онези хора, които наистина се обръщат внимание към религията. Амир Сайб от Буркина Фасо пише, едно село Набир, там отидохме за проповед, там много хора приеха Ахмадия джамат. Там в една джамия строихме, един мисионер беше там. Там петъчна молитва започна и не Ахмади молви и започна да говори против Ахмади джамат. По времето на петъчна молитва той дойде в джамията и посува на джамата, но увеличава броят на джамата там. Най-накрай пред джамията на джамата той построил една джамия. Той каза, че зовил, че няма да хора отиват в джамията на Ахмадите, но с неговите роднини само се молят там в неговата джамия, но в нашата джамия увеличаваха броят на хората и в петъчната молитва до 200 до 250 хора участват в петъчната молитва. Това е малко село. Как Бог приема молитвите на хората? Мисионер Бенин Ансар Сайб пише, в едно село Асиун, там приеха 200 хора Ахмади джамат. Там в петък и вторник има клас за Корана. И дъщерята на там един Ахмади, тя стана болна. Когато отидох в това село, президент каза да се молите и да пишете на халиф също за молитвата. Той каза, че аз написах писмо. Той е написал писмо на мен. На следващия ден, когато отидох там, хората казаха, тя не говореше и докарахме на нея в болница. Нямаше лек на нея и пак докарахме обратно в дома. Един ходжа дойде, той направил дъм. Той взел 40 000 франк и едно агне, но нямаше лек за това дете. Един друг ходжа също дойде, той взел много пари, но нямаше лек. Че отчаяхме от ходжите, мислехме тя ще умре и останахме на нея в дома на баща й. И когато тя дойде тук и баща на тази момиче каза за молитвата на мен, един следващия ден тя започна да говори и до вечера изчезна цялата болест от нея. И на нея хората казваха, тя ще умре, но сега хората гледайки на нея казват, че тя нямаше болна. Това е един начин за истината на обещания Масия алейхиссалату вассалам, като Бог показва. От Буркина Фасо Бог един мисионер пише, отидохме в село, едно село за проповед, когато пристигнахме там.
взехме решение за проповед. Имам каза, че вашите мисионери преди дойдоха и много хора правиха бейт, но целият село не правил бейт и пак отново да проповядвате. Онези хора, които не правиха бейт, те могат да участват. И много дълго въпроси отговори правихме. И големите казаха, ние станахме Ахмади, но имаха няколко неща, които не бяха ясни. Но днес ние гледахме, че ако има истински ислям някъде, това са вие, които постоянно вършите тази работа. Ние сме с вас. И така, Ходжа каза на всичките другите хора, които преди не правиха бейт, да правят бейт. И така 73 хора правиха бейт. Ако Бог отваря техните сърца и те приемат истинския ислям, това е благословите на Бога на тях. Да казва, че защо там те правят, защото те имат връзка с религията. Целия нощ те са в религиозните събрания. Тук няма време, че то седейки толкова дълго време, да дава време за религията, да остане в такива събрания, да прави въпроси и отговор. В Индия заместник Назир Даватарилла проповед пише Лакхимпур град. Един приятел Абдул Саттар имахме връзка. Когато се срещнахме с него, той започна да плаче. Той каза, че ние сме от село Киранпур. Ние имахме 50 екър земя. Много хубава търговия имахме. Преди 12 години правихме бейт, но толкова хора бяха врагове на нас, че ние изчезваме своите къщи. Моя син стана ранен, моя чупиха ръка на моята жена и цялата търговия беше унищожена. В едно село отидохме, в едно малка и нашите врагове също дойдоха тук в село и така в селия мусулманите станаха врагове на нас и те дадоха проблеми на нас и ние нямахме връзка с джамата, но Бог ни е показал един знак, че джамат е истинския джамат, че големите врагове, че отидоха в съседен бус. Това бус имаше катастрофа с влака и 28 хора изчезнаха там. И хората умираха там. Така хората не могат да разбераха кои са тези хора. В една дом излязоха 9 хора, които мируха. И отидохме в болницата. Хората сърмуваха от нас. Един голям ходжа на една джамия, голяма джамия, той вика на там. Той каза на враговете, че вие да търсите прошка от тези Ахмади, изоставяте тяхната враждебността и което вие правихте бойкот на тях, това изоставяте и така хората сега не са врагове на нас. Ние нямахме връзка с джамат Ахмадия, но се станахме Ахмади и така те отново правиха бейт. Онези хора, които наистина мислейки стават Ахмади, Бог дава по-твърда вяра на тях. Нашия мисионер от Косово пише, много известен ходжа Шефчев Крашхи. Той е имам в най-голяма джамия в столицата. Той беше професор, също учеше. Той беше много известен в държавата. Преди много той срещу джамат Ахмадия в програмите в радио, той говореше против джамат Ахмадия. По интернет също той пропаганда правеше срещу джамата. Бог наказа на него така, че първо той е лош човек и изгониха на него от университета и след това полицията арестува на него заради измама.
също изгониха от имамът на джамията. Другите ходжи също в държавата, те говориха срещу джамата Ахмадия през тази година. Те хора заради това обвинение, че те правят разногласи в обществото, то наказваха на тях. И те толкова имаха унижение. Онези Ахмади, които живеят там, Бог им е дал по-твърда вяра, гледайки те неща, те станаха по-твърди. В новите Ахмади, как един пример дадох на вас, че как бяха против тях в Индия и как Бог наказва техните противници. И така има един друг пример от Юпи, едно село, че там село правиха бед, но хората станаха против на тях и целия село изостави Ахмади джамат, само един човек стана Ахмади. И чрез това време за враждебността почина синът на Ханиф Сахиб. Враговете каза, че да не правят намаз джанази и да правят неговия гроб в гробището. Той каза, че ако ще оставиш Ахмади джамат, тогава ще се молим намаз джанази на твоя син. Но Ханиф Сахиб имаха твърда вяра и вземайки на своите деца, той се моли намаз джаназа и прави гроб в дома си. И когато имаше връзка с джамата Ахмадия, всички да правиха отново бед, когато казахме, защо не правихме връзка с Меркез? Хората казаха, че Ахмадите нямат център в Лахнау и нямат джамия там. И той каза, че аз нямах възможността да имам връзка с вас, но той имаше твърда вяра. Той стана Ахмади. Бог да напътства на него. Някои хора направиха бед за някой друг селия, те изоставиха Ахмадия джамат. От Айвори Кост има един пример заради джамата, как те имат проблеми. Един нови Ахмади Мубаси Сахиб, той каза, написал писмо на своите братия да станат Ахмади. Те казаха, че ако 3 дни няма да изоставиш Ахмади джамат, тогава чрез шарията на ислама той ще бъде убит. И неговите приятел в търговията, той каза, че аз няма да работя с теб. И той изоставил всичките тези неща и беше твърд в своята вяра в Ахмади джамат. Амир Сахиб Франс каза, с благословението на Бога, чрез МТА, който имаме възможността за връзка да има в целия свят, моите проповеди излъчват в целия свят. Другите хора се слушат. Той разказва една случка, как тези неща действат на тях, че един приятел, господин Даниел, прави бед и стана Ахмади. Преди бед той живеше в Майлоти Айленд, който е в Франция, в който джамията отиваше там. Там той слушаше по МТА моя хутба проповед. В едно проповед аз говорих за смъртта на Исус и той каза, много действаха тези неща на мен. Имамът на джамията каза, че той каза за нас на Ахмади джамат. Имам беше добър човек. Той каза на нас да се молите, че Бог да ви напътства към правия път. Тези неща действаха на мен. Имам Сахиб каза, че как да имаме повече информация за джамата и по интернет. Повече четох за Исус в френски език. Гледах няколко видеопрограми, които бяха за смъртта за Исус. И по YouTube и този проповед имах превод на френски език. И след това правих бейт. Амир Сахиб пише,
той беше връзка с мисионер инчарж в Майота и изпратихме книги на джамата над него. И така и този ходжа с 70 хора той стана Ахмади. Бог е благослови от хиляди километри далече в малка инзел това направиха бейт чрез проповед, чрез емтия, които ние имаме това благослови на Бога. Как книгите действат на немусулманите. Конго, Бразил, мисионер пише, че една нова Ахмади госпожа разказвайки как тя правила бейт, той каза, че отидох в дома на своя брат, там гледах една книга на френски език и там беше книгата, че истинската история на Исус. Аз казах за тази книга със своя отец. Отец каза, че да не четеш такива книги, така изчезва твоята вера. Но когато четох тази книга, моите очи бяха отворени и мислех, че нашия отец много неща скрива от нас. Аз имах връзка с моя брат, който беше Ахмади. Аз питах, че тази книга, откъде ти взе тази книга? Кои са тези хора? Той каза, той отговори, че това е книга от Джамат-е Ахмадия, тази книга от Джамат-е Ахмадия. И от няколко дни, че аз ще отида в центъра на Джамат-е Ахмадия, където има събрание в Германия. Ти да ела с мен, кои са такива хора? За исляма там да питаш. Ние отидохме в центъра. Там гледахме годишно събрание на Германия. Слушахме вашите речи. Имах промяна в себе си, слушайки тези неща. И по време на това събрание правих бейт. Защото той каза, много се радвам, чувствам, че има селта за моя живот, който сега Бог е дал на мен. След байт той има много, хората имат промяна в себе си. Един нов Ахмади от Узбекистан, господин Захир Вахид, той разказва, че тълкуването на сура Фатиха, глава Фатиха, на обещания Масих алейхиссалату вассалам, аз имам промяна в молитвата си. Аз сега това получавам молитвата, която преди нямах. Че тълкуване тази традиция, която преди не разбрах, в което има думата Есан, където тълкува. Мисионер Косово пише, че новите Ахмади с предаността и смирение напредват. Един господин Назир Сахиб, той работи в комесвото на град и той беше много зет, но денонощно той служи на джамата. Той не изостави, той участва във всичките програми за проповед и в съседния страна той отива и чрез него има нови Ахмади станаха. В един програма за проповед беше, въпреки че той беше много болен, но той участва в тази програма. Чрез програмата, когато стана много слаб, той отиде в дома си. Той каза на своята жена, че пак той отново дойде в програмата и до късно вечерта той стана в тази програма. Това е силата, която за проповед те имат новите Ахмади. Конго, Бразил, нашия мисионер пише Ибрахим, господин Ибрахим, че в глава на това село, че неговият зет не беше добър, той обвиняваше на него, но гледа, че докато той стана Ахмади, той оставил да пие и да кара с хора. Това голяма промена, се чудвам за тази промена. От Буркина Фасо един приятел каза, когато бях не Ахмади, имах много проблеми. Моите деца раждаха, но умираха. Някой казваше дай агнета, някой каза коли пред идолите, така изчезват твоите проблеми. Когато слушах съобщение от Джамат-е Ахмадия, много се радвах и участвах в Джамат-е Ахмадия. Тези пари, които преди дадох на идолите и на ходите, тези започнах да давам в чанда.
И гледах, че всичките проблеми изчезнаха от мен и Бог благослови на мен са децата. И ходите, кога гледаха, че този човек не идва при нас и те знае ли, и те стана Ахмади. Ходите казаха, че твоите прадядовци бяха на тази религия, ти изостави. Той каза, че аз много се радвам, че Бог ми е дал деца, аз давам по пътя на Бога парите и Бог дава повече на мен. Това е берекет от джамата. Бог е променил моето състояние, дава берекет в моята работа и Бог ми е на път на към правия път. Чрез радио също стават Бейнен, мисионер, пише, че от моя регионал господин Джурафан един ден по радио той се обади на нас и питал един въпрос за Исус и също покани на нас да отидем при него, когато се срещнем с него и дадохме отговор за неговите въпроси и чрез Библия дадохме отговори. Тогава с благословите на Боги Бог отвори неговото сърце и той каза, че джамат Ахмадия е на правия път. И Исус беше само един пророк и в неговото второ общество е чрез обещания Масия алейхиссалату вассалам. И така избъдват тези предсказания и така той мисли, че тези неща стана Ахмади. Този човек каза, от дълго време той слушаше нашата програма. И в понеделник и четвъртък той слушаше, особено участва в нашите програми. Се връщаше дома да слушат нашите програми. Ако има интерес, Бог напътства, както Бог е казал. Боливия мисионер пише, господин Галиб, господин Вилим Шахин, който беше отец от Йехова Витнес, той е от Лебнан, но беше роден християнин. От 30 години беше в Боливия. Аз имах интерес и се срещнах с него. Когато беше първата среща, тогава той нищо не каза за християнството. Той питал за исляма на мен. В тази среща аз му казах вярванието на джамат Ахмадия, особено за Исус. И дълго време говорихме за това. Когато поканих на него да участва в петъчна молитва, постоянно той участва в петъчна молитва, след петъчна молитва. Дълго време говорихме по един си. Вилиам Сахиб каза, че ако той ще участва в джамат Ахмадия, неговите родители и приятели от църквата ще станат против на него. И той тогава ще търси нова работа. И той разбираше арабски език, така той започна да чете арабски книги по вебсайта на джамата. Чрез тези рецитирани книги, така той каза, сега истината стана ясно на него. Въпреки тази враждебност, той правейки бейт след петичната молитва стана Ахмади. И за съобщението действа на хората, дали те ще правят бейт или не. Камран Мубашир Сайб пише от Австралия, че ние отивайки във всеки дом да отидохме и проповядваме. В една къща изляза един човек, който беше много ядосен. Може би той щеше да нападне на нас. Мисионер каза, че той каза на мен, че откъдето вие сте в нашата държава, ние нямаме спокойствие, нямаме мир. Изчезвайте от тук в нашата държава и вие няма да имате интеграция с нас. Когато той мълчи, аз му казах, че вие наистина казвате, че има няколко мусулмани, които са терористи, но нашето учение е, че обич към всички, омраза към никому. Джамат Ахмадия, където отива във всяка държава, там има интеграция. Нашите деца в футбол играят. Аз в член за библиотека
Слушайки тези неща, онзи човекът преди беше ядосен, може би щеше да нападне на мен, той се радва. Той казва, че искам снимка с теб. Най-накрая аз му казах, че поканих за него да дойде в джамията, така той каза, ще дойде. С благословието на Бога, Бог умеква сърцата на хората за джамата Ахмадия. В миналата проповед каза, че Asylum Seeker да правят проповед. Един Asylum Seeker от Германия, че той беше в Asylum, той разказва за себе си, че аз бях при един съдия, че той пита дали раздаваш брошури на джамата. Той каза, да, аз раздавам брошури. Той каза, къде раздаваш? Аз му казах няколко места. Той каза, това е правилно. На това място аз взех това брошур, аз казвам да на теб. И така проповед и помага на него, той неговото асайлъм да бъде прият. От Австралия мисионер Камран Сахиб той пише, че няколко момчета от Худам Ахмадия, те нямат интерес за срамуват да проповядват, че хората какво ще казват. Младите момчета, благословите на Бога, сега те толкова познават джамата, и хората знаят, че това, което младите хора, които срамуват, те не само сега в Австралия с Худам Ахмадия имахме една програма за проповед. Казахме на Худам Ахмадия, те ще с джамати ризи ще излязат. Един момче каза, че аз се срамувам да нося джамата Ахмадия тази риза. Аз му казах, за това хора ще идват при нас. И облече и тази риза, хора ще идват. И така стана. Когато тази група излязала, хората започнаха да снимат на нас и взеха нашите интервю. И така им много проповядвахме. Същия момче каза на своите приятели, че преди аз се срамувах да нося риза, където пише джамата Ахмадия, но сега знаете, всичките благослови са свързани с името на джамата Ахмадия. Така Бог напътства на младите момчета чрез проповед. Бог на обещания Масия алейхиссалату вассалам в Откровение каза, той разказва и каза, че ще дойде едно време, когато хората ще помагат на теб и ти ще станеш известен. Това означава Юраф бен нас. Обещания Масия каза, че това беше в 1883 година, когато хората не познаваха с него. Той каза, дали той работата на човешката ръка? Не е така. Това е работата на Бога. Че преди много дълго време той дава една новина и той знае невидимото само. Той може да дава тези новини и всеки ден гледам този знак избъдва. Че повече хора се запознава с него и хората правят бед за него в света. Той също казва, че Бог дава откровение, че ще дойде едно време, когато ти ще станеш известен в света и ние гледаме днес, че така с благословието на Бога, че името на обещания Масия алейхиссалам, името на джамата Ахмадия и името на исляма разпространява в света. В кътчета на съвета пристига гласа на джамата Ахмадия. В 210 държави има гласа на джамата Ахмадия. Някои хора мислят, може би джамаат не казва истината, толкова няма страни в света, които ние казваме. ЮН членовете само 190 членове има ЮН.
наистина членовете на ЮН са толкова, но в света има 220 държави. В BBC за една игра каза, те също казаха, този меч хората ще гледат в 220 държави за ЮН, но разказвайки неща и мислейки това, че Джамат Ахмадия не казва истината и ние направихме държави в себе си, това мислене не е правилно, това трябва да изчезне. Нека Бог ни даде възможността, че ние това съобщение да разпространяваме, което чрез обещание Масия алейхиссалату вассалам Бог ни каза да разпространяваме в света, ние да разпространяваме това съобщение в света. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر